обаче към това, което ни казват учебниците, дали в тях ще открием уроците по парламентаризъм от професор Георги Близнашки. Ще разберем това. Вижте сега специалното му интервю за Канал 3 ексклюзивно. Той застана пред репортера на Делина Анева. Вижте. Професор Близнашки, съвсем топло-топло е изданието на новия ви учебник «Парламентарно право». Току-що пристигнал от издателството на Софийския университет. Може ли да кажете какво означава парламентарно право? Парламентарното право е онзи подотрасъл на конституционното право, което регулира всичко свързано с организацията и дейността на Народното събрание. Вътре в този учебник е целият български опит, както онзи от ранните години след освобождението, когато се водят борбите за или против Търновската конституцията до наши дни и, разбира се, последните 25 години. Това е един учебник, който отдавна може би трябваше да напиша. Това е моят дълг пред студентите, на които преподавам, защото в крайна сметка, освен да защитаваме конституцията, ние сме длъжни и да изпълняваме нашите академични задължения. В този смисъл аз имах повод да кажа, че не е необходимо да ми търсят работа след премиерството, тъй като това, с което се занимавам, а именно... Вие преподавате парламентарно право. Това е една от дисциплините, които преподавам тук в юридическия факултет на Софийския университет. Е нещо толкова вълнуващо, че никакви административни длъжности не ме привличат, нито дори конституционния съд в тази фаза на живота. Трябва да си напиша учебниците и това е първият учебник, голям учебник, първият систематичен учебник по парламентарно право, който се появява в България. Горд съм, че съм преподавател тук в Софийския университет. Напоследък много критики се отправят, но подобна книга не може да бъде написана в нито един друг университет на страната. Веднага след изборите ще трябва да се гласува конституционната поправка в парламента. Вашата прогноза ще събере ли 180 гласа? Ами стига здравият разум, който възтържествува преди около месец-месец и половина да вземе връх отново. Защото, за съжаление, има много екстремистски нагласи и мнозина смятат, че конституционното право е нещо много просто и може да бъде използвано за постигане на техните непосредствени конюнктурни политически цели. А това не е така. Конституцията е нещо, което се възвисява над всички останали закони. То трябва да бъде устойчиво, трайно, стабилно, защото това е основата на нашето развитие като свободна и демократична държава. Трябва ли да се съобразят депутатите с препоръките на Венецианската комисия? Не изцяло. Все още не съм запознат с подробностите, но някои от изходните предпоставки в доклада на Венецианската комисия са принципно погрешни. Например, там се поддържа, че ние сме наследили от предходния режим, от стария режим, една силна прокуратура, която едва ли не продължава да действа към наши дни. Това просто не е така. Прокуратурата никога не е била твърде силна в България. Нито преди, нито след 10 ноември. Ако трябва да говорим за фактори, които дърпат конците, това не е прокуратурата, а тайните служби. Остатъците от тайните служби на някошната държавна сигурност, която в наши дни вече действа чрез децата и внуците на старата си агентура. И все пак прокурорската квота ще бъде ябълката на раздора. Разбира се, но е въпрос на здрав разум да се намери правилното решение. Не можем, след като говорим за засилване на независимостта на съдебната власт, да починим един нейн клон, а именно прокуратурата, да го починим на странични въздействия. Това не трябва да се допуска, трябва да се мисли как да, след като сме възприели един принцип за съдебната квота, същия да бъде приложен и за прокуратурата. Не може да се прилагат различни принципи. Или сме последователни, или просто тази реформа е хвалена на прах в очите на хората. И аз ви благодаря. Конституционалист Георги Близнашки, ексклюзивно за Канал 3. Разбрахте нов учебник по парламентарно право.